Ограничаването на социалните контакти е възможност най-накрая да спрем да казваме нямам време и да имате време за себе си, да си починете, да прочетете някоя книга, да работите над идея, която имате от доста време. В момента света си поема дълбоко въздух и забавя своите обороти, от което си мисля, че имахме нужда. Всеки човек може да повлияе върху цялото общество. Негативно или позитивно зависи от нашите действия сега. Останете си вкъщи. Борбата с вируса е отговорност на всеки един от нас. Останете си вкъщи, пазете и себе си, и човешкия живот. Здравейте, аз съм Бошко. Останете си вкъщи, за да опазите вас и вашето семейство. Останете си вкъщи, защото такива са правилата. Защото само така ще спрем разпространението на вируса. Защото само така ще предпазим себе си и тези, които обичаме. Пазете се, бъдете здрави! Да останем вкъщи е отговорност, а от друга страна жест към живота на отсрещния. Здравейте, казвам се Силвия Богданова и съм регионален координатор от центъра Малипе. Призовавам ви да си останете вкъщи, за да запазите любимите си хора. Всичко, което се случва в това видео и с тази кампания, е доказателство, че вие може да бъдете полезни, дори когато се оставате вкъщи. Докато не отмине епидемията, останете си вкъщи. Здравейте, аз съм Катерин. Здравейте, аз съм Асен. Здравейте, аз съм Велико. Искам да ви кажа нещо. Останете си вкъщи. Така ще е по-добре за вас и за вашите близки. Нека да бъдем отговорни за наше здраве. Здравейте! Отправям към всички вас една молба. Останете си вкъщи. Така предпазвате не само себе си, но и приятели и роднини. Останете си вкъщи, бъдете отговорни и се пазете. Заедно можем. Предпази себе си и околните около теб. Останете си вкъщи. Останете си вкъщи, за да запазите себе си и близките си здрави. Здравейте и от мен. Искам да споделя мнението си за това, защо трябва да останем вкъщи, защо е толкова важно. Важно е да знаем, че наистина много бързо се разпространява самият вирус и не можем да определим точно кога можем да получим самите симптоми. Затова искам само да кажа, че пикът ще зависи от това какви мерки взимаме, какви контакти имаме, с кого провеждаме разговори, на колко разстояние сме един от друг, на какво разстояние сме един от друг. И че в света имаме няколко модела на поведение и примери това отношение с страни като Италия и Испания. И също искам да кажа, че същевременно в Виетнам, който е много близо до Китай, като знаем, че вирусът е разпространен, беше разпространен много в Китай и излиза от там, доста активно успяха да ограничат разпространението и това е резултат не само на мерките, но и на мисленето на обществото и на неговия менталитет като цяло. Затова е наистина важно да се останем вкъщи и да продължаваме да поддържаме връзките си от вкъщи, да работим от вкъщи, да учим от вкъщи, както правят в момента цяла България. И да не излизаме, да ограничим излизанията, доколкото е възможно. И това е, според мен. Довиждане!